диалог. И искам да благодаря на нашите майки и бащи, че ни възпитахте в това, за да може ние да възпитаме и нашите деца в това. Господин председателя спомена проблема с дървата. Тук някой зърница, питали ви как се добиват дърва? Не. На жълтите павета се взимат решенията. Те не знаят как се режат дървата, зърница и бойно, но ни идват и да питат. Същото е с всички проблеми. Какво се случи с стратегическия план за земеделие и развитие на селските райони? Това са европейските пари за българските земеделци и за малките общини, каквито са и Стърница, и Борино, и много други. В Брюксел ДПС успява да защити повече пари за малките земеделци, повече пари за животновъдите и повече пари за малките общини, за малките населени места. Преди две години управляващите започнаха да пишат националния стратегически план. И понеже не разбират същността на тези политики, написаха един план, без да се интересуват от проблемите на земеделието и на общините. И резултата е този. Имаме стратегически план, а тези пари не стигат до никой. От Видин до тук до Сърница питаме, някой получил ли е европейски средства за земеделие. Никъде не срещнах на земеделец, докторе ти търсиш пенсионери, аз търси земеделци, никъде не срещнах на земеделец, който да е получил тези пари. Липсата на диалог, липсата на разум и на носене на отговорност води до това. Преди една година ДПС събра асоциациите в земеделие, за да чуе проблемите, за да търсим заедно решение, когато се пишеше този стратегически план. След това, понеже нямаше никаква комуникация и диалог, ДПС направи среща в Брюксел с седем комисари. И всички асоциации споделиха един проблем, липсата на диалог, който ражда всички останали проблеми за цели. И животновъдите споделиха проблемите си, и производителите на плодове и зеленчуци споделиха проблемите си. Дори един стабилен сектор като зърнопроизводството, последните две години управляващите успяха да го разплатят. Какво предлагаме ние? Ние предлагаме целенасочено и ефективно подпомагане на сектори. На малкия животновъд, на малкия земеделец, независимо в кой край на България се труди. Защото в ситуация на война, това са хората, които осигуряват нашата храна. И когато говорим за продоволствена сигурност, те са част от тази продоволствена сигурност. Трябва европейските средства да стигат до всеки един български земеделец. Какво направи Европа в последните две години? Освен европейското финансиране, държавите дадоха милиарди евро за своите земеделци, така че да осигурят прехраната на Европа. В България обаче това не се случва или се случва прекалено късно. Така че успешната формула за работа, за да имаме земеделие в България, за да се развиват нашите общини, са ефективно подпомагане и инвестиции. Във всяка една община на ДПС и Сърница е такава, примерите за инвестициите и начина на живот са показател за успешния модел, който предлагаме. И всъщност в общините на ДПС виждаме, че проблемите, освен инфлацията, че е предвидена,